Аре бе, колега, забавя ми ефира в момента, снимам. Снимаш ли? Да. Да. Някой ми изкара много. Ма аз снимам. Златина, аз те снимам в момента. Ма аз те снимам. И това го застиг. Да, Снимай, да. Добър вечер. Днес аз, Златин, ще се изправя срещу един от най-големите си страхове с помощта на това. Алтан. И това. Обикновена запалка от 75 стотинки. Виждате ли този паяк? Ето тук. Той ще бъде потърпеш, защото не го харесва изобщо. О, той живе! Ма той живо, ме! Ама то бърда, ма! Ма то ти не е живот, не е, брат. Чукай котка, бе, сам дитян да и живота повече. Ма брат, то ти мърда още. Сам докан. Само не ми говорете за оръжие. Моля. Ти не рече спиш на тези завиш. Ще става това. Земи от там, от не го ще. Само нощ ми показва колко си лош. Селфи. Това мисля, че беше достатъчно за днес. Това е рубриката Запали паяк.